Искам да благодаря на всички за това, че отделихте времето да дойдете днес и се надявам, когато свършим презентацията, да наистина да сте получили доста нови неща и да сме възбудили вашия интерес или пък нещо ново, което ще ви помага. За тези, които не ме познават, май са повече. Казвам се Деслава Атанасова и съм заместник ректор на Русенския университет Ангел Кънчев, както и координатор на проекта, чието резултати ще ви представим днес. Проектът се казва Въвеждане на стикорди подходи на Балканите с фокус върху дислексията. Проектът е международен по програма Erasm K2 и партньорите в този проект са от България, Турция и Кипър. Dear partners, let me welcome you on our multiplier event, final event. Искам още веднъж да ви кажа добре дошли в нашия университет, за тези, които са външни, за нашите студенти, за които това може би ще бъде част от тяхната работа, също би представлявало интерес. И на днешната среща ние ще представим това, което сме разработили и което може да се използва свободно от всички вас във вашата бъдеща работа във къщи, ако имате човек, който има съняваме. Намират се в нашия интернет сайт, който също ще ви бъде представен. Там има на гърба и QR код, с който може да се смъкнете и безплатното мобилно приложение. Да надяваме наистина те да бъдат достатъчно полезни за вас. А ние ще се радваме, ако после получим обратна информация за вашите препоръки, за това, което са ви е харесало, за това, което не ви е харесало, така че да можем да ги разработим и в последствие да ги подобрим, ако има такава възможност. Давам думата на представител на един от партньорите ни, госпожа Мария Горанова, която да започне с представянето на проекта. Добър ден и от мен. Казвам се Мария Горанова и вече имам професионален опит над 25 години в работата с хора с увреждания. В качеството си на председател на Националната асоциация на работещи хора с увреждания. Бих искала да попитам от тук присъстващите. Знаете ли какво представлява дислексията? Виждали ли сте човек с дислексия? Вие самите изпитвате ли някакви симптоми на дислексия? Моля тези, които имат някакъв опит, да дигнат ръка. Двама човека в цялата зала. Добре. А това ми беше важно, за да знам колко подробна да бъде моята презентация. Професионално, освен това, съм основател на Центъра за ранно детско развитие Пътечка. Написала съм всъщност и образованието си, то е свързано с областта на уврежданията, но моята най-голяма мотивация е, че съм майка на 3 деца с дислексия. Имам близнаци на 15 години и съответно син на 8 години, който е във втори клас. Предполагах, че най-вероятно не сте виждали какво представлява дислексията и не сте се сблъсквали. Точно за това съм си подготвила съвсем така въвеждащо да ви запозная с някои от симптомите и да ви покажа всъщност как и нагледно изглежда. Дислексията се свързва с изключително много проблеми в писането на букви. Грозно писане. Изписване на огледални букви като Е, З, П, Д, изпускане на в думите. Това са учениците, които много често са изключително богати вербално, с много богата обща култура, но са наричани мързеливи, тъй като при тях процеса на ограмотяване се случва изключително бавно. Често са обвинявани, че имат изключително много пропуски в уроците. Това е свързано с проблем с работната памет. Бавно четене с сричане,
разсеяни. Никога не знаят къде има учебника, тетрадката и домашната. Това са симптомите, които се наблюдават в училище. Разпознавате ли някои от симптомите? Радвам се, че не. У дома тези деца са разхвърлени времето и пространството. Трудно до невъзможност за подреждане на лично пространство и вещи. Многократно учене. Уверявам ви, че учили сме циферблата над 20 пъти. След две седмици бяло поле. Многократно учене на сезони, дни на седмицата, месеци и посоки. Лоша ориентация, самостоятелно четене с голям зор. Слушане обаче, когато някой друг чете с удоволствие. Пълен дизонанс между устната и писменна реч. Ето така изглежда писан текст от дислексика. Или така. Кръснописта и пунктуацията и правилното писане нямат нищо със съдържание. Съдържанието е изключително богато. Много разнообразни думи, но проблема се появява в самото изписване. Така, като минахме при всички тези стъпки, знах, че имаме проблем. Проблем, който логопедите не разпознават. За съжаление, учебните програми в България все още споменават, казвам го, защото аз самата съм завършила логопедия, споменават състоянието на дислексия, но не знаят, не учат студентите как да се справят с него, когато имат такова дете в клас. Нито пък родители. За щастие, в Русе имате една страхотна асоциация, асоциация дислексия, която е изключително професионално специализирала в тази тема, имат много-много дългосрочен опит. И това беше нашето решение. Ние сме от Пловдив и разбирате, че всъщност, докато не дойдохме до Русе, нашия проблем не беше дори диагностиран. Разбира се, интервенциите веднъж след като детето е диагностицирано, могат да бъдат много и разнообразни. Психомоторика, логотерапия, MDR терапия, слушане на книги Storytel. Колко от вас знаят Storytel и ползват Storytel? Чудесно, 10% от залата. Storytel е един изключителен ресурс, млади хора, който предлага над 70 000 аудиокниги. На абонамент, мисля, че и за студенти дори има намаление до 7-8 лева на месец. Само си помислете, това не е дори цената на една книга, която ще си. Разбира се, на български език и на немски, английски, какъвто си език използвате. Така, какво друго ще направихме? Започнахме да използваме мултисензорно учене, фонологична осъзнатост, което означава изписване на букви по гърба, изписване на букви в пясък, изписване на букви в пяна, по ръце, по гръб, правене на букви от глина и пластилин. Използване на цветни прозорчета за четене. И така, всъщност, какво имахме? Имахме съответно много правописни грешки, нечетливо писане, но много богат и разнообразен речник. Много богата обща култура. Възможност, всъщност, синовете ми са двоязични, те говорят еднакво добре на български и на английски. Отлично устно представяне по всички разказвателни предмети, но множество грешки при писмене си. Неувереност, ниско самочувствие, колебания. Аз тъпли съм. Разхвърлено подреждане на задачите по математика. Трудно смятане на ум и възпроизвеждане на таблица за умножение. Всъщност, тук е място да ви кажа, че всъщност дислексията никога не е сама. Тя върви с отделни симптоми на дискалкулия, дисграфия, дисортография. Защото центъра, който управлява всички тези функции, е един. Неослужлива памет. Материал по математика или граматически правила, учени преди 2 месеца, става бяло петно. Нарушено зрително поле, засилена тревожност, особено стресови ситуации, висока успеваемост на писмени тестове, когато средата е спокойна и
много ниска в стресова среда. Така, в този път на детето за дислексия, училището партньор или екзекутор е. Ние държахме официално да минем пътя, да вземем ТЕЛК решение, в което съответно диагнозата, когато имаш дислексия, нарушение на училищните способности, загуба на трудоспособност до 50%. Имайки този документ, децата съответно имат официално ТЕЛК решение, финансово са подпомогнати от държавата, но какво се случва в училищната среда? За съжаление, почти нищо. Нито съответно МОН, нито РОП предлагат каквато и да е адаптация при писменно изпитване или алтернативен подход в училище. Това е дискриминация срещу децата с дислексия, диспраксия и дисграфия. Те нямат право на устно изпитване и незачитане на грешките, нямат право на използване на калкулатор, нямат право на удължено време при класни, контролни и всякакви други писмени изпитвания, тъй като според МОН, официално имам отговор записан, това би било дискриминативна практика спрямо другите деца. Да, но другите деца нямат ТЕЛК решение, в което пише нарушение на училищните способности. Имат ли възможност тези деца, според вас, тогава да имат висок успех в системата, в която изпитването е предимно писмено? Какво направихме? Лично уведомихме всички учители и само и единствено зависиш от тяхната лична преценка и смелост да изпитват децата алтернативно прямо тяхното състояние. Неразбиране на проблема от страна на училищната система. Единствената адаптация, която е предвидена към закона, е по време на външното оценяване. Деца с дислексия имат право на по-дълго време и по-едър шрифт и съответно да бъдат сами в стая. Да, благодаря на Асоциация дислексия и на Даниела. Това се случва само, ако разбира се, имате официално ТЕЛК решение, т.е. официална диагноза, че имате дислексия. Искам да ви уведа, нямаме официална статистика, но може би дори 10% от децата в България, с които имат симптомите на дислексия, не са диагностицирани. Това са максимум 10% са диагностицирани. Да, от всички дислексици, които съществуват въобще в България. Децата, засегнати от дислексия, са изправени пред лоши резултати в училище поради липсата на подходяща подкрепа и адаптация, което е пълно нарушение на член 24 от Конвенцията на ООН за правата на хората с увреждания, който недвусмислено предвижда не само, че децата с увреждания, в случая децата с дислексия, не трябва да бъдат обучавани и дискриминирани, но че те трябва да могат и да участват в общообразователната система. Система, която изисква от тях нещо, което е невъзможно за тяхните способности. Напомням ви, че и България и Турция са подписали тази конвенция, но до сега са предприели ограничени действия за прилагането и особено по отношение на децата с дислексия. Така, какво почнахме да правим? Тръгнахме да търсим права и промяна на училищната практика, зависимо от законодателството. Сезирахме за дискриминация и грубо директно нарушение на тази конвенция на ООН за правата на хората с увреждания и по-специално член 24, следните институции. Президента на Република България, министъра на образованието, Министерство на образованието, Комисия по образованието към Народното събрание, Омбудсмана на България, Комисия за защита от дискриминация. Създадахме национална петиция за промяна на училищното изпитване при деца с дислексия. Виждате адреса на петицията и започнахме да събираме добрите практики от други европейски страни. И така, събирайки добрите практики от другите европейски страни, идеята за този проект. А,
идеята дойде от съответно трансфер на добри практики при общаващо образование от Фландрия, Белгия, въз основа на сикорди мерките, които се прилагат там за деца с увреждания. Днес ще ви запознаем с тези сикорди мерки. Те представляват различни мерки за избягване на предизвикателството с обучителния процес при деца с увреждания и най-вече с обучителни трудности. И тези мерки могат да бъдат обобщени като насърчаване, компенсиране, коригиране, разграничаване и раздаване. Днес моята колега ще говори и ще ви запознаем много подробно с тези мерки. Специален фокус се обръща върху дислексията, тъй като дислексията е най-често срещаното увреждане на ученето и се среща във всички части на света. Засяга от 3 до 7% от населението, докато до 20% от общото население може да има известни симптоми, без да има, разбира се, целият набор от симптоми. Липса на знания как да се адаптират методите на преподаване по училищата в България и Турция, така че училищата да могат да подкрепят адекватно децата с дислексия. И така, имахме две държави, България и Турция, които съответно не подкрепят подходящо, за да не кажа изобщо, децата с дислексия в училище. Това беше нашата изходна точка. Имахме Белгия, която предлага трансфер на добри практики в тази област. Благодарим на Русенския университет, защото те прегърнаха идеята от необходимост на промяна на ситуацията в българските училища. И така всъщност формирахме началото на един проект на партньорство, който нарекахме въвеждане на сикорди подходи на Балканите с фокус върху дислексията. Избрахме програмата Еразъм Плюс в областта на училищното партньорство. В 2022 година кандидатствахме. Бюджетът, за който кандидатствахме, е 250 000 евро за 8 организации. Продължителността е 24 месеца. Проектът започна на 1 септември 2022 година и ще привърши на 31 януари 2025 година. Партньорите, както казах, Русенския университет е координатор на този проект. Я използвам възможността да благодаря на Русенския университет, защото в нашия опит, в нашето партньорство през последните 10 години, наистина приветствам желанието на този университет да работи в областта на иновациите и въобще работа за хора с увреждания, промяна на ситуацията на деца с увреждания. Казвам го, защото това не е първата инициатива с Русенския университет. Заедно с Русенския университет сме реализирали много други инициативи, като игрова терапия за тези от вас, които работят в областта на педагогиката и психологията, е изключително хубав и полезен метод за работа с деца, психомоторика и още много, много области, в които работим. Знаете, че това е единствения факултет, първия в България, да вече не е единствен по ерготерапия. Така че наистина Русе е първенец в областта на работата с деца с увреждания. Така, партньорите в България са Русенски университет, координатор, Пловдив, колегите от Интерпроджект, едно училище Пловдивско, Паисий Хилендарски и Сдружение Асоциация Дислексия от Русе. От Кипър нашия партньор е URC Innovations. Може да помахате колегите от URC Innovations. Could you please wave? Така. И имаме сериозни партньорства от Турция. Колегите от факултета по специална педагогика от Чанакале, Could you wave? Thank you. Колегите от Рехат, мисля, че Thank you, Сейхан. И колегите от инспектората по образование в Анкара. Thank you. Така. За кой съответно подготвихме този проект. Целевите групи, за който е насочен този проект, са учители от България и Турция, които работят в системата на редовното и приобщаващото основно и средно образование и родители, разбира се. Бенефициенти и ползватели са деца с увреждания
и по-специално такива с дислексия. Какви са целите на проекта? Осигуряване на подходящо обучение на училищния персонал и особено на учителите в начално и средно образование за това как да приспособят преподаването и изпитването специално за деца с обучителни трудности и най-вече с дислексия. Адекватно обучение на родителите с деца с дислексия, които когато учат от дома, правят домашни, следват онлайн обучение, но за да могат родителите да се борят за правата на децата си. Модерно обучение, което отговаря на нуждите на учителския персонал, но също и на родителите. Политическо лобиране, насочено към Министерството на образованието. В тези 3 години, в които работим в тази сфера, непрекъснато сме в писменна комуникация с Министерството на образованието, предоставяйки добрите практики, които сме събрали, предоставяйки, искайки тези промени. И наистина преди месец всъщност имахме първия пробив. Промени се наредбата за приобщаващото образование и децата с дислексия всъщност получиха правото да използват дигитални писалки, които се използват за четене в час, както и по време на контролни, класни. И съответно самата наредба разпозна необходимостта учителите да бъдат обучени да работят с такива деца. Така че наистина изключително много се вълнуваме и сме доволни, че след тази борба имаме пробив. Следващия ми слайд е относно стикорди мерките. Аз ви ги нахвърлях. По-късно имаме презентация само на тях, така че ще ги прескоча. В този проект всъщност имаме 5 пакета. Първият е управление на проекта, втори е разпространение и експлоатация и трети, четвърти и пети всъщност са пакети, които излизат с продукти от този проект. На първо място е създаване на ръководство за тези стикорди мерки за училища, които са на разположение в онлайн и мобилна платформа, изключително безплатен ресурс, отворен за всички, които искат да го ползват. Колегите след мен ще покажат как може да се регистрирате в ресурса в тази онлайн платформа и да я ползвате. Създадахме ръководство по дислексия за училища и създаване на ръководство по дислексия за родители. Това е сайта на проекта sticordi-dyslexia.eu. И в дясно от него виждате и достъп до нашата онлайн платформа. Благодаря ви за вниманието. Бих искала да ви поканя, ако имате въпроси, но почти съм сигурна, че колегите след това ще отговорят на вашите въпроси. Затова може би е добре да изчакаме, да минат другите презентации и да отворим възможност за въпроси на тази. Благодаря много. Сега бих искала да дам думата на други представител на нашия партньор от Пловдив. Това е Петя Грудева от Interproject, заедно с един много ценен участник, един специалист от Белгия, Карел Ванице. Добър ден на всички. За мен е голямо удоволствие да съм отново тук сред вас. Вече повече от 10 години имаме удоволствието да се сътрудничим с различни организации на територията на град Русе и по-конкретно с Русенски университет Ангел Кънчев. Благодаря много на професор Десислава Атанасова за сътрудничеството, за отдадеността и за това, че сякаш говорим на един общ език и едновременно идентифицираме нуждите от
иновативни проекти, които да подпомогнат учителите, психолозите и изобщо всички, които работят с деца с различни затруднения. Нашата идея, работейки по международни проекти, е не просто да разработим един проект с информационни и обучителни материали, а и да използваме добрите практики в Европа, защото те съществуват, изпробвани са и са дали резултат. И ако една добра практика работи добре в Белгия, например, ние нямаме основания да смятаме, че няма да работи толкова добре и в България. Ето защо, благодарение и на дългогодишното ни познанство с господин Карел Ван Исакер от Белгия, ние научихме за една система за неформална подкрепа на учителите, които обучават деца с обучителни трудности, по-конкретно с дислексия. И това е системата Сикорди. Сикорди е система от мерки и препоръки, които се разпространяват сред учителите с цел да ги подпомогнат в ежедневната им работа. Те не изискват специални инвестиции в образованието, а по-скоро добра подготвеност, адаптивност и гъвкавост от страна на учителите. Акронимът Сикорди всъщност представлява набор от общи мерки, насоки, върху които учителя трябва да работи. Първата буквичка от Сикорди означава стимулиране. Това в най-широк смисъл насърчава учителите да акцентират върху силните страни на ученик. Защото, както и Мария каза преди, всъщност децата с дислексия, въпреки че бива доста често разпознавани като ригидни, мързеливи, неудивчиви, всъщност децата с изключителен функционален интелект. И затрудненията им са на нивото на обработката на символа. Ето защо те срещат затруднения в писането и четенето. Но в много други житейски сфери те се развиват изключително добре и имат забележителни резултати. Така че идеята всъщност тук е ние да привлечем вниманието и да подготвим педагозите да обръщат внимание именно на тези силни страни, да ги развиват, разбира се, работейки и за усъвършенстване на уменията, в които те се затрудняват като чето написане, смятане, пространствена ориентация и така нататък. Следващата буквичка означава индивидуално компенсиране. Тук вниманието е насочено към индивидуализирания подход към всяко дете. Тоест да се набележат онези стратегии, които работят точно за това дете. Знаете златния принцип, който ние специалистите прилагаме обикновено, без значение дали става дума за деца с дислексия или с друг вид затруднения. Дори да имате две деца с еднакви симптоми или диагноза, това не означава, че техните потребности са абсолютно идентични. Като, например, удължено работно време за изпълнение на конкретна задача или пък съответно адаптирани материали на различни шрифтове, за да може различните деца да четат текста по-плавно и по-лесно или така нататък. Следващата е ремедиация. Това е свързано с посредничеството при най-вече с оперирането на различните специалисти, въвличането на различните специалисти, за да може детето с дислексия да е максимално подпомогнато. Никой не очаква учителите да бъдат толкова всестранно развити, че да могат да подпомагат при договаряне на социалните образователни потребности на децата с дислексия и други увреждания. Това са общите принципи, съгласете се, които ние прилагаме в нашата работа и ние акцентираме именно на тях. А там, където не могат да специалистите, учители да се справят, идват на помощ, например, на психолози,
педагози, социални педагози, логопеди и колегите от Асоциацията Дислексия, разбира се. Последно, говорим за облекчения. Това са облекченията, които са регламентирани на национално ниво по отношение на начина на изпитване, ползване на помощни технологии, дигитална дигиталка и т.н. Последно изречение е само да обобщя, както забелязват мерките с хората са прости, стъпки, които всеки учител може да прилага за нивото на курса, в учета, за да може да се помага децата с дислексия и децата с дегенни обучителни затруднения. Те са разпределени в работни листове, така че всеки един учител да може да се вземе и да ги прилага в неговата практика, тогава, когато е необходимо. Тези мерки ще бъдат адаптирани за България и ще бъдат публикувани в края на годината, като един наръчник от чек-листове, от сирията, с конкретни стъпки, които учителите могат да заделят. Така че очаквайте ги, те ще бъдат публикувани в края на годината на нашия уебсайт. Благодаря ви много за вниманието. Thank you very much for the introduction, Peter. I will appreciate it. So I'm Karel Lamberg from Belgium, from Belgium. I'm Flemish, so my mother tongue is Dutch. It also means that I live in the area in Belgium, governed by the Flemish government. You know, there are five governments in Belgium. We fall under one of those governments, the Flemish one. А както знаете, Белгия се управлява от 5 регионални правителства. Аз идвам от района на Фландрия, и моят всъщност майчин език е нидерландски дач. И това, което ще ви представя днес, всъщност е от моя регион на Фландрия. I tell it because it's important. We have five governments, so it means the school system is dealt with by different governments. So depending where you live in Belgium, you have a good school system, or we have less good school system. Много добра образователна система в съответно и не чак толкова добра образователна система в съответния регион. So the example and the transfer that we did come from the Flemish side. Всъщност, трансфера на добри практики и примера, който ние ползваме в нашия път, идва точно от Фландрия. Why were these measures actually developed? Back in the early 21st century, more than 20 years ago, they decided to apply the earlier mentioned article 4, as you might mention, I have to speak to the community. Just like most countries, they don't produce developed for the last year. Regional, local legislation, there's a lot of political promotion about the change, press and interest. So the origin of inclusive education is really new. To ensure that children are able to read, they also participate in regular activities. That's the origin of what we're doing. That's how people understand inclusion in this standard, and
For example, when we look at simulated measures,
We're going to pick one specific out because I also gave yesterday the examples to the partnership. When I was young, at the end of every trimester, the teacher called out names with the scores that you had in your final examinations, and they start with the first one. Ще ви дам един личен пример за първата преферене. Това е стимулирането. Когато аз бях ученика, имаше една практика. Дадох я вчера като пример на нашите партньори. Учителя, когато има инвестиция, съответно започва да съобщава на вас оценките на различни ученици, като започва от различните оценки. So we were in a class with around 16 students, so that meant the top 5 throughout the year was more or less the same. And the bottom five are always the same as well. So we saw the top five being very happy and the bottom five crying in class because they were named and shamed from the very beginning. И можете да си представите една ситуация, в която обичайно първите пет, които имат добри оценки и различни предвидената, те си станаха отличници и техните имена се споменават от различници. Последните пет по същия начин. И общо взето има много въпроса. Петата е изключително щастливи деца, двете деца, които са плакани, разочаровани и задъхнани. Happened to be that in the bottom five, one of these boys was a very good friend of mine, and he had severe learning difficulties. So that day was always horrible for him, because he knew he would be the last, he knew for sure, and he would be named, and everyone would know. И всъщност той си знаеше, това беше най-ужасният ден за него в училище, защото той си знаеше, че неговото име пак ще бъде споменато и пак ще бъде отсред най-слабите ученици. Do you stimulate that student? Стимулирате ли този студент по този начин? Ученик. Not at all. You don't stimulate him at all. Не го стимулирате изобщо. It's much better to say when they come in class to get the results, they say as a teacher, everyone has succeeded, congratulations. Вместо това публично споменаване на имена и оценки, не е ли по-добра учителя да застана пред класа и да каже браво на целия клас, всички сте се справили и имате добри оценки. Някои по-добри, други добри, но вие минавате. So in Belgium the rating is in percentage, so you get 51%, 52%, 100%. So whether you have 51% or 96%, you have succeeded. That's the message. That's stimulating the student to continue and be motivated also throughout the rest of the year. В Белгия ние нямаме оценки, имаме процента между 50 и 100, а 51%, 51 точки, както е в България, означава минаваш. Дали с 51, с 90 или с 100, няма значение, но посланието, което се отправя, всички продължават успешно. The next one, next measure, put here an example. Is remediated. Следващата мярка е пример за ремедиация. There is actually the idea that the teacher analyzes how the student is working and how potentially he could improve his working in the class. А тук учителя анализира всъщност как той е работил до момента и какво може да подобри, за да подпомогне тези ученици. And a good example of this. Това са мисловните карти, които ние познаваме в България. Това е един пример. Прави се една такава мисловна карта. So instead of having full text, вместо да изписвате пълния текст, вие го визуализирате на една карта като концепция. На една такава карта, концепция от основните най-важни. A good tool, for example, to do that is FreeMind. It says by itself, it is a free mind mapping tool. Един такъв дигитален инструмент, чрез който можете да си правите мисловни карти, е FreeMap. Another example could be that the teacher says, okay, you have problems with reading. Maybe you take a piece of black paper and follow slowly the lines that you need to read.
И всъщност друг пример прочетаме. Взимате листи с хартия в черен цвят и проследявате редовете, които са изписани и които трябва да бъдат прочетени. Again, it could be an when you are a teacher that say, oh, there are other measures that can help, it's totally possible. Again, the measures that we provide are examples, guidelines. They can be extracted, they can be modified, they can also be enhanced, you can even add other type of measures. И всъщност философията на Стикорди мерките е, че учителите сами ги доразвиват. Учителя може да вписва свои собствени мерки, идеи, които са му помогнали, съответно могат да подпомогнат и другите мерки. Така че мерките не е изчерпателно. Compensation measures. Пример за компенсация. So, this is a tricky one, because a couple of months ago this was forbidden in Bulgaria. This goes back to the discrimination aspect that was addressed earlier on by Maria in her presentation. Всъщност, сега говорим за компенсация, но това е доста така труден пример, защото, както Мария каза, до преди няколко месеца много от адаптациите не бяха позволени според българското законодателство. За щастие вече ситуацията започва да се подобрява. So what does this tool do? Според цялата на спробните видео, всъщност, тук, ако детето се затруднява с четенето, му се дава устройство, което е сканиращо устройство. Той преминава през листовете с текста с това устройство, сканира го и устройството му го прочита. Suppose that you don't have the dictionary. И това устройство всъщност има и една функция за децата, които не са толкова ръчни, например, имат затруднения с използването на ръцете, фината моторика. Тогава детето снима листа, по този начин устройството му го възпроизвежда, ако не може да проследява редовете. That this kind of tools are allowed in Belgium for the past 20 years. Такъв тип помощни технологии са разрешени да се ползват от децата със специални образователни потребности в Белгия в последните 20 години. Think of Bulgaria, it's the first school year, this is enough. И в България, доколкото знам, това е първата учебна година, в която ще бъде разрешено ползването на такива технически средства. You already understand measures that are relevant for Belgium. You may, when you, well, that's the task of the Bulgarian and Turkish partners on the project, you check this measure and see, is it really relevant also for Bulgaria? Is it allowed in Bulgaria? Затова всъщност, когато ние партньорите имаме за задача да адаптираме мерките си порди, имаме предвид точно това, да преценим кои от тези мерки са приложими за нашата образователна система. Let's not forget the fact that this was forbidden in Bulgaria was a violation of Article 24 to the very core of the understanding of the article. И това, което беше считано за дискриминация и дискриминативна практика в България, всъщност е директно нарушение на член 24 от Конвенцията на ООН. It means that for the Ministry of Education here in Bulgaria has no clue of proper understanding of the article 24. Това означава, че българското правителство не е много добре запознато с смисъла на този член. Not your minister of education, but it's an option. Да. Dispensing measures. Мерките за облекчаване, ето примери. Dispensing measures is a very specific measure. Type of measure. Това са много специфични мерки. Because dispensing measures intervene on the level, for example, of how do you perform a test, how do you perform an exam. Тези мерки се отнасят за това как ученика полага тест или изпит. In Belgium, the previous measures can be freely applied by the teacher. А предишните мерки в Белгия можеха да бъдат свободно прилагани от всеки учител. This measure is totally different. This measure can only be applied after agreeing with all the teachers, working with the top student or with the school management.
А тези последните мерки всъщност могат да се приложат само ако имат съгласие и от ръководството на училището и всички учители. Why? Защо това е така? Because parents of children without disabilities very quickly raised the topic discrimination. Защото родителите много често на деца в норма повдигат въпроса за дискриминация. I'll give you an example. You have a child that has to do an exam. Представете си, че имате дете, което трябва да положи изпит. The child has severe dyslexia. И детето е с тежка форма на дислексия. So basically, if you give the exam in a written format, that child will have a lot of problems to understand the question. Ако му дадете изпита в писмена форма, то ще се затрудни дори да разбере въпросите и какво се изисква от него. Why? Because it is a written question. Защо? Защото това всъщност е въпрос, който е писменно подаден към детето. Dispensing means that you allow the student to have the questions asked in an oral manner and replied in an oral manner, or if the student has to write, that you totally ignore all the spelling mistakes. Облекченията означават, че на това дете не се дават написаните въпроси, а му се задават устно. Или пък, например, ако детето трябва да напише текст, грешките, които допуска, всъщност не се зачитат като правописни грешки. Unfortunately, there are many parents of children without disabilities when they hear that, they step to the schools and they start to complain against them. И разбира се, родителите на деца в норма обикновено реагират и считат това за дискриминация прямо техните деца. So that's why this type of measure will be very carefully checked within the school, that everyone agrees that this is the approach to this specific issue. И затова е необходимо. Същото се отнася и за детето с дискалкулия. Normally, everything has to be calculated on a piece of paper and then it will be calculated on a piece of paper. Когато то трябва да реши математическа задача, съответно трябва да представи решението подробно по решение на описан вид. The dispensing measure allows strictly to keep type of paper is a very good, very good topic. Dispensing measure will allow calculate to the digit to talk to the А всъщност облегчение означава да му бъде дадена възможност на детето да ползва ето този калкулатор, който ви показва на снимката с големи тони. So you understand this really pertains to the core of an examination. That's why it's not just a measure like that. И ето защо тази мярка не може да бъде приложена просто по решение на учителя и преценка на учителя, защото всъщност тя се намесва в начина и стъпките, през които детето минава полагайки. Again in Bulgaria you have a very ridiculous law that forbids this. И в България вие имате не много добре обмислен закон, който всъщност забранява ползването на такива калкулатори. For example, what your famous Ministry of Education always uses when they hear something about assistive learning, this is И това обикновено се ползва като оправдание от министрите на образованието, които казват, да, но това е дискриминация спрямо другите деца, типично родителство. Това, което казваме, че всъщност политиците, министрите трябва да полагат повече усилия, осмислене на политиките си, за да могат да помогнат на тези деца да реализират капацитета си за учене. And then the finals have two case studies. They come from a school in Belgium. И накрая ще ви дам два примера от практиката, от района, от който аз идвам, от Фландрия. Конрад. Конрад. Това е хубаво име, фламандски. Конрад has problems when he sees a page with math exercise. One exercise, okay, two exercise problematic, three exercise, he gets a massive problem.
Това дете всъщност изпитва сериозно притеснение, изпада паника, когато види един лист с написани три задачи. Една може да понесе, две му идват малко повече, обаче като види три, действително се паникува. And he makes the biggest mistake that many students do in university. И той прави най-голямата грешка, която обикновено учениците, дори и студентите в университета допускат. He starts focusing on all the questions. Започва да се фокусира върху всички въпроси едновременно. Well, if you do an exam, what you do is you do question by question. Those that you know, I cannot immediately answer, you skip it, go to the next question. That's the efficiency of doing an exam. А всъщност, за да си ефективен по време на изпита, започваш с въпросите, на чието отговори си сигурен и знаеш, че можеш да отговориш, и след това оставяш по-трудните, за които трябва да помислиш допълнително. So instead of giving one page with five exercises, the teacher suggests I will give you five pages and each one exercise on a page. И знаеки това, учителя вместо да му изпише всичките пет задачи на един лист, му дава пет отделни листа с всяка отделна задача, изписана на всеки един лист. If the exam is already printed, which is often the case, you take another piece of paper and you put it on all the other papers. You only see one question you need to answer. Идеята е, независимо как е принтиран, учителя да представи на детето задачата, всяка задача на самостоятелен лист. It's kind of a remediating measure. И това е и пример за ремедиация. We have the example of Arna and Cornel. Arna и Cornel, това са много традиционни фламандски имена. Arna, problematic background. He has severe problem with reading. Arna е с доста проблемен профил и сериозно затруднение при четене. Cornel, same problem, has also difficulties in reading. И Корнел са същите сериозни затруднения при четене. Те бяха в различни училища. When the exam is there, you talk about a dispensing measure. И когато те полагат изпит, ние говорим и давам пример за мерки за облегчение. The dispensing measure, as I said before, must be measured that is agreed by the school management, all the other school teachers. Да, това са мерки, които, както се разбрахме, се договарят на нивото на ръководството на училище. In the first school, Arne, please compete with reading software. За Арна училището разреши използването на компютър с четящ софтуер, с екранен четене. And the other class, and the other school, they disagree. No, he cannot read computer with reading software, but we have agreed, we give him the text every week, head of the test, we give the text in a time. А другото училище не се е съгласило да използват екранен четец, но пък това, което са му разрешили, е за всеки изпит текстовете да му бъдат предоставени седмица предварително. So you see the same challenge, a different solution, depending on what the school has decided. Виждате тук пример за това как едно и също затруднение детето бива подпомагано по различен начин, с различни облегчения. So please do not forget about the other presentation. The dispensing measure is one that has to be agreed in the school, among all the school teachers, with school them. Ето за това тези облегчения трябва да, каквито и да са, те трябва да бъдат договорени, както вече неколкократно подчертахме, на нивото на ръководството на училище. That brings me to the end of the introduction to this topic. Thank you very much. If there are any questions, I'm sure you will know them afterwards. And I welcome the next speaker to do that presentation. Много благодаря. Благодаря ви за вниманието. Това беше моето представене на мерките от тетор. Аз благодаря на нашите партньори. Следващата презентация е свързана с ръководството, което подготвих в рамките на проекта за учители,
и ще бъде представено от нашия партньор от Пловдивското средно училище Паисий Хилендарски, Силвия Екимова. Здравейте, аз се казвам Силвия Кимова и, както разбрахте, съм от училище Свети Пълки Хилендарски в Пловдив. Това е училище, което има около 1200 ученици от 1 до 12 клас. Аз са учени трите етапа – начален, прогимназиален и гимназиален. Ние съвместно с партньорите разработихме това ръководство, което много се надяваме да помага на учителите в тяхната работа с учениците. Благодаря на партньорите за безрезервната им помощ. Ще ви го представя съвсем накратко. Чухме какви са мъртвости поради. Първата е то, се състои от 9 глави и има 11 приложения към главите. Първата глава е въвеждаща, в която е описано какво ще намерите в ръководството. Във втората глава са разгледани мерките като цяло и как те могат да бъдат адаптирани към българското образование и към училищата на няколко нива. Едно от тях е училищно ниво, като за да адаптира мерките, училището трябва да следва политиките за приобщаващо образование, да създава индивидуални учебни планове, да работи за професионалното развитие на учителите, като те трябва да бъдат обучавани, за да могат да се справят с проблемите, с които се срещат и особено с децата с дислексия, а не само с тях, също така и с всички деца с специални образователни потребности. Тук ще намерите на ниво клас какво по-точно трябва да се направи, трябва да се установят потребностите на съответния ученик, да се разработи индивидуален план, по който да се работи, учителите, които работят съответно в екип, за обучението на съответния ученик, трябва да си провеждат срещи, в които да обсъждат напредъка му или ако не напредва, съответно да променят този план, да го актуализират. И тук сме приложили един пример от училище в Европа, което е приложило мерките и те са се оказали ефективни както за учениците, така за учителите, така за цялата училищна общност. В трета глава ще прочетете за това, защо трябва да въведем мерките с хората на Балканите. Те биха подобрили оценяването на учениците, както чухте до сега в представените презентации преди това. Сътрудничеството между учителите. Много е важно, когато учителите работят в екип и се обменят информация, комуникират помежду си, това винаги води до положителни резултати. В този начин всеки един учител ще може да се запознае с различен стил на преподаване и обучение след споделянето на тази информация. В глава четвърта, както във всяка една година процентното изследване е различно, по последните проучвания 10% от населението страда от дислексия, като 4% от тях са с много сериозни затруднения, а ученическа възраст учениците са между 5-17% от тях. Затова ние тук предлагаме начини на решаване на проблемите, като те са обяснени и как могат да бъдат разрешени при правене на тестове, при изпитвания, когато децата си пишат домашните работи, когато разказват текст, когато смятат по математика, когато работят в група. За всичко това можете да намерите тук решения и предложения. По какъв начин училището може да помогне? Чрез специфични логопедични упражнения или ако те биват включвани в драматизации или игри. Аз лично в България в един клас, който се състои от около 26 ученици, могат максимално да присъстват при деца с специални образователни потребности. Миналата година имах максималния брой в класа, като две от тях бяха с дислексия, така че изпробвах много от мерките, които предлагаме, които са предложени от Белгия. Естествено ги адаптираме по начин, който е подходящ за конкретните нужди на децата,
но ми направих впечатление това, че и двете участваха в драматизации, което повдигна тяхното самочувствие. След това те се чувстваха много по-добре в комуникацията си с учениците си, дори с учителите, и резултатите бяха абсолютно положителни и ефективни. Също така, тук ще прочетете от 2019 година второ издание, което се нарича «Ефективни интервенции за читатели с затруднения». Много добър опит, който ще бъде полезен за учители, за родители, както и за учениците. В четвърта глава също сме приложили разработени уроки от учители от нашето училище в трите етапа – начален, прогимназиален и гимназиален. Учителите споделят затрудненията, пред които са изправени, когато работят с учениците с дислексия, и дават начини за решаване на тези проблеми. Ето тук няколко примера за начален етап. Например, когато се изучават буквите, децата могат да отцветят картинки, да кажем с буквата Р, отцветяват ги, после надуват на ветрил, като са изписани всички букви, ръкописни, печатни, големи и малки, надуват ги като ветрило и започват да произнасят буквата. По този начин се улеснява ученето на буквите. Или, например, в екстравитория пример, липсва буква по средата, забелязвате, че е една и съща буква врабче, и тя може да бъде представена с картинка врабче, картинката на врабче, гълка, картинката на гълка, и така нататък може да бъде приложен този метод с всяка една буква. Колежката, която е написала този урок, споделя, че децата, малки особено, тъй като това е за начален етап, много обичат съревнователните игри. Тук им е поставила тази задача да прочитат думите в обратен ред. И те могат да бъдат разделени на групи или чрез индивидуално четене, който първо се справи, печели нещо. То може да бъде точка, сърце, според това, какви награди дава учителя в началния етап. Друг етап, друг урок, който е приложен в помагалото, се казва къщичка на гласните и съгласните. Децата трябва да се изрежат къщичка в две форми, покрит и къща. И вариации са възможни за научаване на гласните и съгласните букви. Например, в едната част да отделят гласните, които също са написали на малки картончета, в другата част на къщичката съгласните. След което могат да съставят срички от тях, думи, изречения и така да варира тази задача на различни нива. По този начин колежката от начален етап отново споделя, че на децата им е много по-интересно и по-лесно научават буквите. Трети урок сме приложили как за начален етап. Виждате с зелените стрелки как са разделени сричките. Децата трябва да ги съединят в думи, след това да получат изречения или ето тук въздясно. По този начин могат да смятат, да събират и да изваждат цифри. Тъй като е по-интерактивно, с повече картинки, тя ги привлича и те са по-ангажирани в процеса на обучение. Следва един урок по география, който е за прогимназиален етап. От него има много задачи, също са обяснени за затрудненията, с които се сблъсква колежката. Тук съм дала един-два примера, за да видите как в първата задача те трябва да отцветят тази карта и долу да напишат легенда. В следващата да отбележат за коя природна зона се отнасят изображенията, т.е. изучаването на природните зони. И още такива задачи има, те биха били полезни на учителите, а много от вас се зная, че ще станат учители, преподаватели, професори. Още един урок в прогимназиален етап от учител по информатика и информационни технологии. Тук задачата е децата да проследят в рамките на една седмица какво ще бъде времето, какви ще бъдат максималните и минималните температури всеки ден и да създадат ето такава таблица, като има показан един пример, в случая от 2017 година. Ставяте задачата, децата изследват времето, поставят картинки, дали то е слънчево или не, могат да ги нарисуват, може по всякакви форми да бъде, но тук, тъй като е по информационни технологии, трябва да създадат MS Word документ, да го попълнят и да го изпратят на учителя. И той после го може да ги оцени. Друг пример за гимназиален етап е в част по английски език.
Ето, дадени са картинки, да припишат думата или да довършат свичва, да довършат изречение със съответна дума и така нататък. Те се упражняват. Можете да ги разгледате в помагалото, в анексите, в наложенията, като са комбинирани и други упражнения на базата на тези. Един урок по математика, отново в гимназиален етап, когато се изучава окръжност, описана около триъгълник. Припомнят формите, виждате, че те са разпъртани, след което колежката поставя задача да очертаят на лист хартия, виждате с пунктири, една окръжност и един триъгълник. След което с новичка, той тя е казана, да изрежат триъгълника и да го сложат в окръжността, като целта е върховете на триъгълника да се опрат в окръжността. По този начин, по-забавен и по-различен от учебника, учениците ще се научат на окръжност, описано около триъгълника. Това е темата по математика. Още един пример от часове по философия, пак в гимназиален етап, като се сложат две видачи, дали е истинно или неистинно твърдението, учениците трябва да го прочитат и да напишат думичка истинно или неистинно. Или има за някакво животно или може и за човек да е твърдение. И задачата тук е да подчертаят твърдението, което казва съществената характеристика. В глава 5-та сме обърнали внимание на социална и емоционалната подкрепа в уроците, която според нас е много важна, тъй като детето трябва да се почувства спокойно и подкрепено. Трябва учителя да работи за това да няма шум в стаята, да няма разсейващи фактори, тъй като за учениците дислексия, концентрацията е изключително важна. Т.е. да се обърне, трябва да се обърне внимание на психологическите потребности на детето и да стигнем до една положителна и позитивна подкрепа, за да прошкурира то и да има успех в обучението си. В глава 6-та ще се запознаете с използването на различни програми и приложения в учебния процес. Те могат да ви послужат вие да създадете видеа или интерактивни листи или анимации, които да бъдат интересни, един интересен начин за преподаване и обучение. Следвате линкове, сайтове, използване на Canva, BrainPop ще помогнат за създаване на видеа и анимации или тук също може да ползвате инструменти за оценяване, които много лесно вършат работата на учителя от сорта на Google Forms, Kahoot, включване на игри и по този начин се съдвит трудностите при децата с дислексия. В глава 7 тя се занимава с рехабилитационни терапии. Усещането ни и възприемането на света около нас става по различни начини. Ние използваме сетивата си като мирис, докосване, звук, зрение и не само. Също така е важно как тялото ни се движи в пространството. Когато имаме нарушаване на тези сетива, тогава възникват затруднения. Един от начините за преодоляване на тези затруднения е терапията с сензорна интеграция на IRIS. Чрез нея може да бъде подобрено благосъстоянието на човека. Като терапевтични инструменти могат да бъдат не само физическите, това може като физически имам предвид батути, катерене на стена, всякакви физически упражнения, но също така и менталните, които са, например, участие в предизвикателство за умения. Това би развило менталните ни умения. Глава 8 се занимава с универсалния дизайн в класната стая. Да, има универсален дизайн и в България, който може да се следва и трябва да се следва, но той трябва да бъде адаптиран към нуждите на всяко едно дете, към конкретните му нужди и потребности. Тогава той ще бъде работещ и ще се постигне добър ефект при обучението на детето с дислексия. На този линк в червено можете да разгледате насоките подробно на универсалния дизайн в класната стая. Глава 9, която е последната, обръща внимание на супервизията. Важно е как работят учителите, дали те достигат до
резултата, който биха искали да достигнат, и тяхната работа да бъде, оценявана и следена. Това е супервизията, за да получим добро оценяване и добър процес на работа. За учителите е важно да знаят колко деца с дислексия има в едно училище, каква е тяхната домашна среда, какви затруднения изпитват, извършват ли се екипни срещи в училището, до каква степен се подобряват резултатите след обсъждането в тези екипни срещи, какви външни организации са ангажирани с проследяването на успеха на децата и по какъв начин училището бива подкрепено. Затова, ако се проследяват всички тези дейности, ще имаме успех в обучението на децата. И също така искам да кажа, в приложенията, които са 11, в последното приложение ще може да прочетете за помощни технологични и нетехнологични инструменти при работа с деца. Вие чухте за някои от тях, но да обърна внимание, че технологични инструменти, това е, че вие ще можете, например, да промените шрифта или разстоянието между буквите, разстоянието между редовете, да използвате дигитални или аудиокниги, както беше споменато в предната презентация, или когато детето му е трудно да запише текст, може да използва приложение, което е реч, говор, писане. Тоест, то изговаря това, което иска, и приложението го написва. То се предава лесно домашната работа, без да изпитва такива затруднения. И такива други технологични помощни средства. Не технологични, те пък могат да бъдат, както чухме, да кажем, оформяне на буква от глина или изписване в пясък. Или също така помощта от връстници или по-големи ученици или родител дори, които могат да седнат с ученика, да четат с него, да му помогнат при четене, при писане. От това се състои нашето ръководство. Ако имате въпроси, заповядайте. Благодаря ви за вниманието. Следващата част от проекта всъщност ще бъде представена от представителя на Асоциация Дислексия Даниела Понева. Това е ръководство, насочено към родителите на деца с дислексия. Здравейте на всички. Искам първо да изкажа нашето задоволство от съвместната работа и сътрудничество на университет, който вече се партнираме няколко години с колегите от Пловдив, с нашите партньори от Турция. Мисля, че това е един проект, който наистина не просто е интересен, макар че беше предизвикателство за нас, но също разработените материали ще бъдат от полза и на учителите, и на тези, на които им предстои да влязат в училище, и на родителите на деца с затруднения от дислексичния спектър, защото знаем, че тези деца наистина имат нужда и заслужават да бъдат подкрепени. Имат възможности и трябва да им се даде шанс да ги разгърнат и реализират. Защо беше нужно разработването на това ръководство? Защото най-често срещаните въпроси, които родителите на деца, сблъскали се с обучителни затруднения, си задават е какво да правя и към кого да се обърна за помощ. Детето среща затруднения в ученето и понеже вече в последните години, десетилетия бих казала, че терминът дислексия дори да не е много ясен за голяма част от хората, но той е познат най-малкото като звучение и се обвързва с затруднения в ученето. И тогава родителя, следващия въпрос, който родителя си задава е това дислексия ли? Колкото по-рано се забележи проблема и колкото по-рано родителя потърси помощ, толкова по-големи са шансовете на детето да преодолее затрудненията, да се справи успешно в училище и съответно
да се реализира по-късно успешно и в живота, защото живота не свършва с училището, както знаем. За целта е важно на първо място родителите да бъдат добре информирани. За това всъщност ние написахме това ръководство. На първо място ние разглеждаме въпроса за специфичните обучителни затруднения и какво представляват те. Предложени са различни дефиниции, предложени са различни разбирания на проблема, предложени е описание на основните отличителни характеристики на специфичните обучителни затруднения и кои точно затруднения в ученето наричаме специфични и кое ги прави специфични. Тук трябва да се направи и ясната разлика между затрудненията, които пречат на нормалното функциониране на човек. Там вече говорим за увреждания или за нарушения, докато специфичните обучителни затруднения са такива, които правят трудни определени дейности, но не невъзможни. И имайки такива специфични затруднения, получавайки конкретна и навременна и ефективна помощ, децата с този тип трудности могат да бъдат напълно успешни, както в академичен, така и в житейски план. Въпрос, следващия въпрос, който обикновено с който родителите идват при нас, е има ли детето ми дислексия? То среща затруднения с четене, с писане, с математика, има ли дислексия? Тук се разглеждат няколко въпроса в ръководството. Какво представлява дислексията? Има ли различия в разбирането на понятието, защото има такива в различните страни? Какви са митовите и погрешните схващания за дислексията от типа на това, че едно дете с дислексия никога няма да се научи да чете и пише както трябва? Или че дете с дислексия никога няма да е способно да научи чужд език? Или пък, например, че дислексията може да бъде излекувана с сироп за кашлица или с таблетка. Какви са причините за дислексията? Това е един от въпросите, които родителите много често задават, защо детето ми е с дислексия. И някой път се стига дори до конфликтни ситуации в семейството, като се разбере, че в голяма част от случаите дислексията има наследствен фактор, генетично обусловена е, и започват конфликти, ама кой от родителите е виновен, от кого е наследил това нещо, или този род и онзи род. За съжаление, имало е случаи и ние сме имали в нашата практика такива случаи, където семейството се стига дори до развод, защото не могат да уточнят кой е виновен за затрудненията на детето. Това, разбира се, звучи абсурдно, но се среща в практика. Един друг важен въпрос е как се проявява дислексията в различните възрасти, защото дислексията е състояние, с което човек се ражда и което си го носи през целия живот. Но в различните възрасти проявленията на дислексията, ефектите от дислексията се променят и е добре родителите да бъдат запознати с тях. И какви са последствията? Т.е. дислексията влияе не само на четенето и писането, въпреки че това е общоприетото разбиране. Дислексията влияе на всеки аспект от живота и човек трябва да се научи да контролира това състояние, да превъзмогва предизвикателствата и затрудненията и, разбира се, има нужда от помощ, за да направи това. Защо е важна навременната диагностика? Както вече казах, колкото по-рано бъде установен проблема, толкова по-големи са шансовете на детето да преодолее затрудненията. И още нещо. Именно установяването на проблема, приемането на проблема е първата крачка към неговото решаване. Кога е правилният момент за консултация с специалист? В литературата много често ще срещнете, че това е когато завърши периода на начално ограмотяване. Края на първи клас, втори клас. Има страни, в които е регламентирано, че тестване за дислексия не може да се прави по-рано от трети клас. Но в същото време има много маркери, симптоми, проявления, които навеждат на мисълта за възможна дислексия още в предучилищна възраст. Тогава, разбира се, ние не говорим за диагностициране на дислексия, ние тогава говорим за наличие на риск от дислексия. Ако
Подобен риск се установи при по-малките деца, ако се види какви са дефицитите, ако се работи в направление за преодоляване на тези дефицити, развиване на уменията, които са необходими на детето, за да се справи с училищните предизвикателства, тогава и предизвикателствата ще бъдат много по-лесни за него, ще бъде много по-добре. Така че бихме казали, че в момента, в който родителя забележи проблем, това е точният момент да се потърси консултация с специалист. Не да се изчаква, не да се разчита на факта, че детето ще порасне и ще надрасне затрудненията, а да се търси максимално скоро консултация, помощ, съдействие от специалист. Кой може да тества детето за наличие на дислексия? В различните страни, понеже в случая говорим за България и за Турция в този проект, това е регламентирано по различен начин. Например, докато в Турция първо се изисква обследване от медицинско лице, от лекар, и тогава евентуално лекаря може да насочи към обследване, педагогическо-психологическо обследване. В България подобно диагностициране на дислексия и изследване се прави и от психолози, от клинични психолози, прави се от логопеди, прави се и при нас в асоциацията от специалисти, които работят с хора с дислексия вече 20 години. И сме специално обучени за това. Какво включва процедурата на обследване? Обикновено се проверяват, нека да ги наречем, ключовите умения. Това са памет, това са внимание, това са възприятия, проверява се моторика, проверява се комуникативните възможности на детето, проверява се нивото на речта и правилността, граматичността на изказване, проверява се техника на четене, ниво на четене с разбиране, възможности за писмено конструиране на изречение, възможности за писане под диктовка, прави се интервю с родителя, за да може да се добие представа за раното развитие на детето и за наблюденията, които родителя има при работа с детето в домашна среда. Когато имаме възможност, разговаряме и с учителите на детето, за да добием представа как то се представя в училищна среда. Ако се установи, че детето е с дислексия, какво следва да направи родителя оттам нататък? Защото на първо място съберем информация, максимална информация с това, какво представлява симптомите, какви са проявленията, какви са последствията. Информация има много и в интернет вече и на български, за разлика от преди 20 години, когато такава отсъстваше. Ние самите, участвайки по множество проекти, до момента сме разработвали доста информационни и обучителни материали, така че информация има откъде да се събере. Втората стъпка е да се проучи, родителя да проучи, да се запознае подробно с националното законодателство, което регламентира правата на децата с обучителни затруднения. Такива промени, надявам се, все повече ще настъпват в близките месеци и години, за да може максимално да се отговори на потребностите на тези деца. Но е важно родителя да познава законодателството, да познава правата на детето, за да може да настоява тези права да бъдат защитавани и отстоявани. На трето място, третата стъпка е изключително важна, и родителя да се справи със собствените емоции. За никой родител не е лесно да приеме, че детето му има някакъв проблем. Независимо дали то е физически, психически или обучително затруднение, каквото е дислексията. При дислексията това е още по-трудно поради една причина. Този проблем е невидим. Едно дете виждаш го право, здраво, весело, тича, скача, комуникира нормално. При много често при тези деца са доста комуникативни, умеят да се изразяват, умеят да разговарят, социални са. И в същото време се оказва, че това жизнерадостно, умно, здраво, право дете, когато тръгне на училище, изпитва затруднения да се научи да чете и пише, което други деца с много по-малки, нека да кажем, възможности и способности, усвояват почти автоматично. И освен това, родителя започва да си задава въпроса, защо точно на моето дете,
с какво той е заслужило това, защо той е унеправдан по този начин, защо отношението на учителите е различно, защо отношението на другите деца към него е различно. Всички тези въпроси родителя трябва да успее да си отговори, да намери силите да преодолее тези негативни емоции, за да бъде в състояние да подпомогне детето си. Изключително важно е намирането на правилния специалист и да бъде избрана правилната терапия, която ще е най-подходяща за детето, за да бъде ефективна за него. И друго нещо, създаване на подкрепеща среда от дома. Детето трябва да знае, че то е безусловно обичано, безусловно подкрепено и затрудненията, които той изпитва, не влияят на чувствата на неговите близки към него. Да. Ако учителят констатира, т.е. има някакви маркери, че детето е с дислексия, съответно информира родителя, но родителя откаже да приеме, че детето има такъв проблем, а на него му предстои изпит за НВО. Как процедираме в този случай? Значи, за съжаление, нашето законодателство и регламентираните наредби и така нататък не позволяват учителя да инициира тестване на детето на база наблюденията, които има за неговата работа и затруднения евентуално. Изисква се подобна диагностика да бъде инициирана от родителя. Родителя подава искане, примерно за ресурсно подпомагане, както е в случая, или пък родителя е този, който може да дойде при нас и да каже: искам детето ми да бъде тествано, за да се установи дали има затруднения от този вид. Има страни, в които това не е така. Значи, ние работим много активно с колеги от Португалия. В една Португалия, още от преди 30 години, учителя, ако има наблюдение, че детето има затруднения, има правото да инициира диагностициране на детето и родителя само се информира, че детето преминава такова тестване, и това и това са заключенията на специалистите, които са тествали детето. За съжаление, без съгласието на родителя нищо не можем да направим. Това е ситуацията в нашата страна. Значи, това, което ние направихме преди 2 години, приключихме един проект, който се наричаше DAP, Dyslexia Assessment Protocol. Това е един онлайн тест за установяване риск от дислексия при деца на възраст 6-8 години. Хубавото е, че в резултат, като премине детето този тест, излизаше един писмен резултат с отделните компоненти, на които детето се е справило или не се е справило и така нататък. И това беше един вид документ, който може да се покаже на родителя, че нали, детето има дефицити в определени области и да бъде посъветван детето да бъде тествано. Но пак е само съвет. Вие не може да задължите родителя да направи подобно тестване. А асоциацията правила ли е постъпки пред Министерство на образованието във връзка с провеждането на изпитите за НВО? Защото аз съм имала случаи на ученици с дислексия, които показват изключително добра зрителна памет и слухова, но в същото време огромни затруднения при писмените въпроси. Тоест, формата, който в момента Министерството е качило в страницата на сайта си, той не включва деца с подобни затруднения. Тоест, устното изпитване не е предвиден. Вариант, да. Да. Така, значи, доколкото знам, единствено, ако детето е официално диагностицирано, както каза Мария преди време с ТЕЛК, или пък е на ресурсно подпомагане, тогава има право на НВО да му бъдат четени на глас въпроси, т.е. да има асистент по време на изпита, който да му прочете въпросите, а при тежка форма на дисграфия и да запише отговорите. Т.е. той устно подава отговора, той да ги запише. Имало е такива случаи в Русе. Значи, понеже имаме връзка с колегите от ресурсен център, знаем, че те са предоставили подобна, да кажем, услуга, т.е. те са били в ролята на асистенти на такива деца, но това е само при условие, че детето е на ресурсно подпомагане или с ТЕЛ.
при наличие на затруднения, за съжаление, нали, ние виждаме, че има затруднения от този тип, но ако не е официално диагностицирано, за сега, за съжаление, не е законово регламентирано това нещо. Единственото, което в последните години все по-активно се случва, е, че деца, с които, примерно, ние сме работили след това или са идвали при нас за диагностика, родителите след това ние даваме становище, че детето е с дислекция, че е препоръчително да му се осигури допълнително време по време на изпит или пък устно изпитване в клас, когато това е възможно, писменото да бъде заменено с устно. Тези документи са ползвали родителите, които имат деца в четвърти, в седми клас. Тази година имахме и 12-класници, вече пораснали деца, с които сме работили, които също тези документи, представени в регионалния инспекторат, им осигуряват допълнително време на матури. Време, да, 25% допълнително време. Това е, което е за сега регламентирано и позволено от нашото законодателство. Битката продължава. И така, подкрепата от дома, естествено предоставяне на емоционална подкрепа, която е на първо място изключително важна. Помощ на децата да се научат да организират времето и дейностите си, защото това е един много сериозен проблем за тях. Разбира се, помощ от родителите и домашните. Ние самите съветваме родителите, когато е възможно и когато финансите им позволяват това, е по-добре с детето да работи външен човек, за да не се превръща дома в училище, а родителя в учител. И за да се запазят добрите взаимоотношения родител-дете, да не се изострят с постоянното преодоляване на трудностите при подготовката на уроците и домашните. Какво ще рече изграждане система на подкрепа? Това ще рече, че и това обикновено се случва, когато едно дете има подобни затруднения. Обикновено се ангажира най-близкото му обкръжение, не само мама, тати, баба, дядо, ми някои пъти по-големи братя и сестри или пък приятели, които да осигурят дори логистиката да бъде детето водено на занятия или пък на спорт или пък на нещо друго. Така че тази система за подкрепа е важна. Изключително важен е избора на училище. Най-вече от гледна точка, въпреки че ние казваме, че особено за децата в начален курс по-важен е учителя, отколкото училището като конкретно училище, защото има много случаи, в които училища, ползващи се с името на бидейки по-елитни училища, обаче в същото време учителите като че ли са по-неангажирани към децата с затруднения в часовете. Така че е важно, много важно е, ако учителя вече има опит в работа с такива деца, защото и подходът му е съобразен с тях. Освен това е важно училището да разполага с ресурси да подпомогне такива деца. Тоест да има било то ресурсни учители, психолози, логопеди, технически средства и така нататък, защото това е от което тези деца ще имат нужда. И разбира се, защита правата на детето, както казахме, вече важно е родителите да познават законовите разпоредби. Учениците с дислексия от България и Турция, това вече ние сме отделили една част в това ръководство, където ученици от двете страни на възраст от 7 до 15 години споделят как те се чувстват, какво им е трудно, какво те биха променили в училище, ако имаха такава възможност. Това са реални деца, реално записани техни отговори и публикувани в ръководството. И отделно са разказани няколко истории, две от Турция и две от България, също на реални истории. Защото много често ние говорим, да, много успели дислексици има в света. И цитираме едни и същи имена от 20 години. Всички вие ги знаете. Айнщайн, Леонардо, Ричард Брансън, Лупи Голдбърг и така нататък, нали? Но това са някакви, да, личности, които ние знаем на снимка, но съвсем друго е, когато обикновени хора, да кажем така, които са преминали през целия този път, споделят своите лични истории. Ние сме събрали 4 истории в ръководството на 2 момчета от България и на 2 млади от Турция.
които вече пораснали, споделят това, през което са преминали бидейки ученици, как са се преборили с затруднението и докъде са стигнали в своето развитие. Няколко неща са предложени в ръководството като стратегии. Всеки човек, знаем, е различен, всеки учи по различен начин. Едни от нас предпочитат да учат рано сутрин, други късно вечер, едни искат да им е тихо, други искат да им е тъмно и така нататък. Всички ние сме различни. Различни са и стиловете ни на учене. В ръководството са предложени някои практически насоки за прилагане на подходящи стратегии при различните стилове на учене. Има отделено място за асистиращите технологии, които могат да бъдат много ефективен помощник за учениците с дислексия, като се обръща специално внимание на въпроса как да подберем подходящата технология или приложение съответно. И има и насоки как бихме могли да използваме тези технологии. Родителите биха могли да използват тези технологии вкъщи, в дома. И накрая, аз обичам да завършвам презентациите, когато говоря за дислексията с три слайда. Те са неизменни почти през последните години. Искам да кажа, че дислексията не означава непременно неуспех. И дислексията не бива да е оправдание за непостигането на успех. С подходяща и навременна подкрепа всяко дете с дислексия може да преодолее трудностите и да реализира потенциала си. Става въпрос за следните три снимки. Това са едни малки листчета, които, както виждате, те са писани 2008 година от едно тогава 10 годишно момче, което беше доведено при нас в 3-4 клас. Сричащо, неспособно да напише самостоятелно дори едно изречение и невъзнеспособно да пише под диктовка. Ние искахме от него всеки ден в края на деня, ние работим 6 часа на ден индивидуално с децата, в края на деня да напише по една своя мисъл. Първия ден той написа: за мене няма сложни неща. С малко помощ, разбира се. В смисъл помощ, подсказвайки му някои други букви. На втория ден, на третия ден, мисля, той написа: да, това. Нито вятър, нито дъжд, нито най-силното нещо на света няма да ме спре да се оправя. Тоест, той знаеше, че има затруднения. Това беше неговата мисъл на третия ден. Ние работим 5 дни. И сега ще ви покажа листчето от петия ден. Ако някой ми каже, че няма да се справя, няма да го слушам и ще продължа да се боря. Както виждате, и почерка на детето се променя в рамките на тези 5 дена. Изминали са от тогава 16 години. Момчето завърши, София е момчето, завърши средното си образование, завърши бакалавърска степен, след това магистратура в Холандия, специално с графичен дизайн. И в момента работи в една от най-големите европейски фирми за компютърна анимация и проектира героите, които много от нас и нашите деца познават в компютърните игри, и вдъхва живот. Има си вече дългогодишна приятелка, с която живее, и се чувства успял, преодолял затрудненията и гледа смело напред. И такива случаи има много. Ние работим от 20 години, имаме пораснали деца, ние ги наричаме нашите деца, всичките, те са вече повече от 300-400, завършили и лекари, имаме дипломат, имаме математици, имаме преподаватели в университети, има лекари, има логопеди, има специални педагози. Няма да забравя, преди 10 години, може би вече, едно момиче, с което ние работихме от Варна, ни написа и каза: аз завърших гимназия успешно и искам, какво ще ме посъветвате да запиша, защото искам и аз да мога да помагам на деца, които имат затруднения като мои. Така че битката продължава. Родителите, ако вие сте учители и бъдещи учители, част от вас, искам да ви кажа: родителите не са ваши врагове, те са ваши партньори и вие трябва да ги разглеждате като такива. Да, често родителите се оплакват от учителите, че не проявяват разбиране, че са нарочили детето и така нататък.
Често учителите се оплакват от родителите, че не полагат достатъчно усилия да помагат на децата си вкъщи. И едното и другото не е вярно. Но всеки гледа от своята камбанария. Просто гледайте на родителите като на ваши партньори. Защото и вие, и те искат доброто за децата. Благодаря за вниманието. One inch. Hi, good morning, everybody. So I will have to do it in English because my Bulgarian is like zero. Ще говоря на английски, защото българският ми е почти на нула. I wish I was good with languages and I could learn quickly, because I think it's better if I communicate directly in your language, but okay, we will survive. Иска ми се да науча по-бързо езика, защото си мисля, че е по-добре да комуникирам с вас на вашия език, но ще оцелея. I come from Cyprus, represent Eurosci Innovations, it's an ICT company in technology, and the reason our main role in this project is to provide the technological means to provide the material that we have in the previous presentations to you in an easier way. Идвам от Кипър, за работя за Eurosci Innovation. И съм тук да ви представя технологиите, които бяха представени и в предните презентации. Okay, if you go to a website, let me show you her. Ако влезем в уебсайта, нека да ви покажа първо тук. stigorti-dyslexia.eu. You get all the information. Получавате цялата информация. On the right side, there is a banner, има банер, който виждате. And clicking on that, you go to, кликнете върху него, to an e-learning platform, which is the main place where you can find the information. Което е основното място, където може да намерите информацията. If you want, you can also scan the QR code. Можете да сканирате QR кода. The first thing you will see after you go to this platform is this screen, simple introduction. Това е интродукция. Oops, it didn't change. Yes, it did. So, on the top right, you see a login. Ясно горе виждате login. Note that the content is provided for free. Съдържанието е безплатно. There is no charge for whatever you can read. За това, което ще прочетете. However, in order to be able to track the progress that you do in the platform and to offer you some more personalized functionality, you need to provide a username and a password. Like normally. С цел да проследим процеса на влизането, на това какво е потреблението, трябва да въведете username. If you don't have an account, which you don't at ако the moment, нямате акаунт в момента, you go after you click on the login, след като кликнете на login, create new account and you can even choose the language. Създайте вашия акаунт, също може да изберете и езика. Creating account is easy, you give a username, an email. Давате username, email. There is information about how we treat the data in a GDPR compliant. Как ние се какво правим с данните и се съгласявате с това? And after you provide the information, you get an email link to activate. Дадете информацията, получавате email link, за да активирате. After you activate the account. След като активирате акаунта си. When you log in again, you will see. Когато влезете отново, ще видите. At the bottom of the page, this course category. Тези категории в горната част на страницата. Категории за курсове. You have the information in Bulgarian. Имате информация на български език. You have it in English and Turkish for the partners that are from Turkey. За партньорите от Турция. Of course, you go to the Bulgarian link, and you see further down. И ще видите малко по-надолу. It's just two, like courses. Само два като курсове. It's a manual for the school. Наръчник за училищата. And a manual for the parents. И наръчник за родителите.
And we will see how it is presented. So all the information that you have earlier is presented here on this platform. In order to make it a little bit more attractive, we use a tool that is very interactive. So when you go to these links, you will see a lot of different types of activities, like image with specific spots to click and read something more, dragging and dropping things. So this is only to make it a little bit more interesting than simple text. And it's not that much. You navigate through it and you learn easily what the project has provided. Лесно ще научите за нещата, които проекта предлага. If you are a person that prefers mobile apps, ако вие предпочитате мобилни приложения, on the website you will also see a link to download, to install Android or iOS application on your phone. Приложение за Android или за iPhone, iOS. However, you need to create first the account on the web. Account в web. And if you have the account, you log in from the app. Account. And you have the same information. Влизате от приложението и получавате същата информация. These were the links for the Google Play and the App Store. Again, the QR codes if you want to do it directly. It's just a simple link app that links to the content of the online platform. This is how it looks in the app. Again, you navigate through the content and you can go to the part that is of your interest. At the moment, there is, as I explained, this course on Stigorti measures for dyslexia. In the future, if we create more content on the subject, it will be embedded in this platform. Thank you very much. Благодаря на всички и на нашите партньори, на всички, които останахте и до края на представянето. За съжаление, голяма част от студентите трябваше да тръгна, защото 12 часа на следващ час. Искрено ще се радваме, ако в последствие получим обратна връзка, особено за материалите, които са на разположение в сайта. Бих искала и да анонсирам още нещо на базата на този проект, който приключва след 3 месеца и на базата на още един проект, който е свързан с цифрова терапия, който приключихме в началото на годината, се подготвят и скоро ще бъдат обявени 2 нови курса в Центъра за продължаващо обучение, насочени към квалификация на учители точно в тези области, в борбата с дислексията и върху игровата, въвеждане на игровата терапия, като съответно ще бъдат и насочени, подготвени със съответните сертификати и видите, които биха могли да се използват и в училищата като повишаване на квалификацията, така че ще се радваме, ако се включите в тях и наистина са ви полезни. Всички вас бих искала да поканя сега в флоето в дясно от залата на малка подкрепа и вече има на по-неформална обстановка, ако искате да продължим дискусията. Благодаря ви още веднъж.